Здравейте, приятели! Аз съм Ани, приветствам ви в едно ново видео. За днес съм приготвил нещо наистина много интересно. Всички води ще дават OPI-та ми. Колса ни дава диаманти и такива неща. Просто в момента изобщо не знам какво представлява и съм се надявам да работи и заедно да го видим. Така че ако искате направо, да започваме. Така, ето сега ще създам един свят, който напиша ще го кръстя OPI-Ors. И да, Survival, така всичко така. Create New World, да видим с какво толкова ще стартира, какво ще стартира толкова OP. Добре, вече съм почти в играта, оп. Така, пуснаме в играта и както гледам, аз се викам да гледам за някакво село, обаче в момента срещам, че не спи да навам. И да, направо ще взема малко дърво, така ще си направя планкове. Crafting table, пъчки и една simple кирка. Колкото да се взема камък, за да мога да махам повечето. О, така да не е роди. Казвам камък. И ще си направя каменни материали. Добре, сега ще си направя една кирка. Ето така. Един меч. И една брадва. Колкото да има някакви неща. И сега хора ще потърся някаква мина, за да намеря тези руди. И когато казах мина... Забелязате ли колко съм лъки днес? Тук тя е много внимателно. Не взема да падна. Тук виждам желязо. Мога да се помня тук да го емя от това. Искате ли да пробвам? Оп! Добре. Имам зомби и виждам и кол, викам да започнем с колът, само да го така и че слявам траектории. Добре, я да видим колът какво дава. Колът дава бутилки за енчантване. Efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 3. What? Каква кирка? Unbreaking 3 hold, добре. What? Пошанки. О! И да знаете, че всяка рода ще стават все по-хубави и по-хубави. Така че сега вземам тук нещата от кола. What? О, желязо. Така, нека да видим сега какво желязото дава. Моркови, злато и кофа слава. Може да направим портал към недъра. И там има води. Тук дава кофа с вода. Емералди! Diamond Brady. Опа. От радост си хвърлих кирката. Нека да ги ударя тези бутилки. Да изям малко морковчета. Така, сега да видим това. Мале, какво ми даде това? Fire Protection 4. Unbreaking 3 Diamond. Chestplate. Още фойерверки. Вау, хора, това е мега лъки. Добре, тук малко кол. Кирки. Певли! Ще успея, ще се опитам да отида до дракона. Защото гледах един ютубър да правиш такива неща и той направо се мъча да уби дракона с такива опи неща. Уисп се казва. От него видях. Да, пак не от него, де. Удоволен съм го намерил, но... Eyes of Ender! Хора, аз съм готов за дракона, не ми трябва нищо друго. Добре, хора, тези неща ми бяха мега опи, дадоха ми много неща. Просто много съм доволен. Я да видим тоя кол сега какво ще ми яде. Айран гледам. Злато. То ме инвентаря ми се напълни вече сигурно. Тък може да кажа, че не съм намерил диаманти. Добре. Хора, вижте колко желязо. Имам 2 стака желязо. Diamond Leggings. Взимам ги веднага. Тяят ми бутушки. Вижте, гледайте какви неща дава. Мале. What? Така де, защо го хвърлих? Protection 3, Breaking 3 и много пошунки. Да. Protection 3, Destroyer 3, Unbreaking 3. Unbreaking 3, Smite 5, Knockback 2, Sweeping Edge 3. Какъв е този меч? What? Какво ще даде Redstone?
бутушки. Protection 10 Feather Falling 10 Tomes 10 Deep Strider 10 Unbreaking 10 Soft Speed 10. Веднага ги слагам това. Смисъл, Redstone, още Redstone. Мале. Не, Obsidian! Добре, златна. Редстоун, оле, как му бие демидж? Удари! Даде ми лък. А това лутинг, тен ли има? Нека да видим сега какво дава златото. Моркови, желязо... не е много юсфул желязото. Така, редстоун. Хора, готови ли сте? Готови ли сте? TNT! Добре. Още TNT. Блок от айран. Фуерверки. Аха, добре. Ендер перли. Добре, супер. Просто супер. Я да видим. Чейсплейт. Протекшн 10. Торнс 10. Unbreaking 10. Е, хора, аз съм unbeatable. У, лапис лазули. Какво дава лаписа? Полшанки. От... Айя Фендер, добре. Лапис още. О, аз просто без да искам го майнах. Я да видим. Обсидиан, моля те. Кажи ми, че е обсидиан това. Чайте само да направя тук за бакулата, защото просто имам толкова много неща, които не ми трябват. Кое да махна? Лава бъкет. Стрент 5? Стрент 5? What? Тук мисля, че имаш обсидиан. Да, айс бъкет. Супер. Толкова обсидиан би трябвало да стигне. Сега ще направя един повтарят така. Момент. Така. Това спите, ужасен. Така ми би трябвало да достатъчно мисля. Так, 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 так. Това би трябвало да достатъчно. Сега как да го запаля, просто не знам. Yes! Запали се! Запали се! Запали се! Yes! Yes! Хора, запали се! Влизам в Недъра и да видим каква... Дали ще нещо... Дали къде ще ме спалне и какви... Вижте колко съм бърз, имам Soul Speed 10. Гледайте. Аз съм най-бързо човек в света. Кварца не дава особено добри неща. Не знам, не съм доволен от кварца. Я да им тук. И това причини, че ми даде. Ме тук последно ще пробвам в Недъра. Мисля, че това е последната вода. Ето сразия вода. Тя дава по-лошен. Интересно. Опа. Добре хора, намерих Fortress. Само да изявам нещо, че умирам от глад. Ето така. И сега, което трябва да направя, може би единствено да намеря такова Blaze Spawner. Аз не съм намерил Blaze Spawner в спидрънването. Я да им тук това какво дава. Нищо. Мога да взема спид някаква порша. Да, почти нищо не виждам в момента. Спид би ми било добре. О, не знам вече от колко време търса просто. Ето тук виждам един Blaze. Оле, това май Blaze Spawner. Обаче моят меч е малко не хубав. Оле, не. Защото ги пращаме надалече, оле бързо. Чайте да избягам, че нищо не виждам. Имам нещо като Fireprot. Имам Fireprot. Fire Resistance имам, добре. Пия Fire Resistance и сега с това ще ги налагам. Ела, хоп. Хоп. Два, добре имам. Хайде чакаме. Опа, те си взимат. От Торнса, добре, тук ми даде рот. Уми бе! Това не бях дали даде. Не, това не е дропно. Добре, последни са тези. Даже последен един рот искам да ми даде. Абе, защо не виждам нищо, бе, защо е толкова светло навън. Аз защото ми даде рот, добре. Така, добре, готов съм. Не ми трябва повече. Сам трябва да намеря портала и съм готов. Добре хора, намерих портала. И ме пусна тук. Добре, сега. Може би ще е хубаво да изляза нагоре. Добре, вече съм... Да, горе съм. Ей, най-после. Толкова време вече чакам да отида горе. Как се го... Харесвам. Так му чудих хода тако. И гледам село смисъл. Окей. Това ще го запазя за енда, ще ида да взема малко легла,
за да мога да убия евентуално дракона. Така, ще спа първо, за да може да стане ден. И започвам да... What? Какво е? А, защо, какъв е шанса? Село, 10 пирамида и... Не, брат, това не е просто възможно. Той ме е на един хит. Виждам портал и кораб. Оле, хора, аз съм голям хакер. Това не знаех, че така не изде. Така е възможно. Добре, я да има една перла само. На къде ще отиде? Все още натам. А, не. Няма да се разберем така. Така, хора, понеже хвърлих 1 милион перли, по спомен... Кога по-спомена, аз не мога да играя тази игра, просто не мога да разбера къде да хода. Ето гледа. Stronghold, кажи ми, че това е Stronghold. Тък буша да хваля още една пела и не мих. И това май тази портал рума. Я да видим. Я. Вау. Ето това е просто късмет. Да намеря Stronghold-а по водата и то по такъв начин. Тук като гледам... Всъщност мога да искам... Ако имам късмет да взема някоя перла от тези неща, ще съм доволен. Моля те. Ехо, Stronghold. Аз къде оти мога да търся. Вау! Вай като го пати то клипа! Бум! Ето! Намерих я, морта, колко ай ще бъдеш, Бързо! Така. И в момента ти истината. Може да бъде няколко ай. Трябват ми две очи. Добре, хора, вече съм готов, взех около 2 блейсрода, сега всъщност мен ми трябва 2 очички, няма да си хъба всичките певли. Сега, дано не ме пусне там, където си мислех, че ме пусне. Моля те, пусти ме долу в Stronghold-а. Благодаря ти. Имаме спаун поинт, даже да стане ден, нищо ми трябва да е. Влизам. Ще хвърля една перла и дано не падна във вода. Добре. Сега трябва ми кросбола. Може да съм успели с кросбола. Nope. Добре. Добре. Браво на мен. Имам 5 стрели още. Добре. Така, вече мисля, че съм готов да го убия този драк, защото вече от колко време не мога да го убия. Сега ще го чакам да дойде и да почне тук да е такова. Ой, не го виждам къде е! Плювам и... Той взима от това сами! Бързо! Бързо! Първият дракон, който съм убил с легло. Защото го набих с бързата 50 милиона пъти.
Но да, хора, това беше за днес. Благодаря ви много, че ме гледахте. Това не са много ме подкрепя и ме въодушевява да правя още епизоди. Айде, аз бях Яни. Чао, чао. И до скоро. И не забравяйте да пасите един лайк.